колеги. Сега ще стане много цветно и интересно, защото Деси Жаблянова е в кухнята на Ада. Там се среща с най-младия им наистина много цветен участник. Няма как да е. Иначе тя е от Враца, Цветомира. И сега ще видим какво ще си говорят с Деси. Знаете ли, интересното е, че любимият шеф-готвач на Цветомира всъщност е шеф Андре Токев, а не шеф Ангелов. Не знам. Сега ще видим какво ще ни покажат. Деска, здравей! Здравей, Гала! Ние сме тук със Свети от ранни сутринта, сме запретнали ръкави, тук се готви, подготвят се интересни неща, разбира се, за зрителите на най-гледаното предаване на кафе. Тя ни е приготвила да ни покаже как се прави врачански тост. Ма да. Какъв е този тост? Специален ли е? Специален е. В него имаме масло, кашкавал, луканка, домачи и айсберг. Страшен сандвич за закуска е перфектен. Това ли е във Враца? Да, задължително. Сутрин си правиме по 20-30 тост. 20-30 тост? Да, на работа. А, на работа? На работа, не вкъщи, не вкъщи. 20-30... Еми, добре, значи хората трябва добре да схапнат сутрин, за да има свеж и здрав деня. Да. И би трябвало да е силна храната, да имат енергия за работа, за всичко. За кастинга тук в Hell's Kitchen ти се яви на него с рецепта на шеф Андре Токев. Да. Неговата баница с йомга. Защо избра именно Ами това? Защото мен много ми харесва той как готви и неговите рецепти също много ми харесват, презентациите. Аз съм голям фен на него. Също така и на Виктор Ангелов. Но шеф Токев е страшен човек. Много добър. Преди да ми покажеш, да ми кажеш тук какво ще продължим да правим, да те попитам и друго. Добре, в следващият епизод, който предстои да видят зрителите на нова телевизия, ти ще имаш възможността да се срещнеш именно с него, да. С твой любим Мец Токев. Притеснява ли те този факт? За първи път на едно място ще бъде шеф Андре Токев, ще бъде шеф Михалчев и Виктор Ангелов. Притесняваш ли се? Еми, малко се притеснявам, защото като го видя, имам чувство, че ще се разплача, защото ме много ми харесва той как готви, как се старае и ми е много притеснено, особено като ги видя и тримата, направо ще припадна. Добре, де, ами от кой повече се притесняваш? Е, разбира се, че от шеф Ангелов, от него най-много. Строг ли е той много? Еми, строг е, да. Тук удря ли така и да се скачаш? Да, вика, мишки, дайте газ! Мамо. И като викне, направо изтръпвам. Забравяш ли всичко? Забравям всичко, викам да, шеф, и не се обяснява повече. Така най-добре. Слушаш и изпълняваш. Да. Добре, за нашите зрители казваме кашкавал, масло, айсберг. Да, луканка. И правим тоста, да, и какво следва сега? Да, запечатваме го. Ето така хубаво го затискаме. И накрая ще сложим малко масло и е готов. Режеме го на две и го слагаме в чиник. Виждам, че сега си без маникюр. Без нищо съм сега, защото в кухнята с маникюр не може да се работи. Добре, но аз знам, че когато ти си стартирала работа, да? Исках да кажа да, само, че... Да, стартирах работа, отивам аз с грима, прическата, ногтите такива дълги като на орел. И си викам, боже, аз къде съм дошла, гледам ги другите, нито прически, нито ногти. И те ме гледат едно такова странно. И си викам, Боже Господи, какво ще стане сега, не знам. И де ми си? Викат, моето момиче, тук с ногти не се работи. И аз да? Се стръпнах. И си викам, на другия ден ги махам тия ногти, да си нямам аз ядове. Махнайки. И те викат, точно така те искаме. Ако искаш да работиш в кухня, без такива неща, хем има много бактерии, хем не е хубаво и може да удреш неко нока, да падне в яденето и така. И от тогава без ногти. Да. Гала, искаш нещо да попита? Много е, така много ли е, е сладка, много е сладка. Цвети, много се забавляваме, но само нека да отбележа... Нека да питам. Да, само да отбележа, Деси, че този да. Тост, предполагам, че е много вкусен. Но такива тостове сме виждали, не мога да го свържа с врачанския край. Аз, понеже имам жилка от този край, може ли да каже някоя местна рецепта, която много харесва и много обича? Нещо типично за тази кухня, Северозапада. Как казвам, айсберг. Добре. Тъй като Гала много харесва тази кухня от Северозапада, да. Може ли да кажеш някоя типична рецепта, характерна за вас, интересна, която
така би се допаднала и на нашите зрители. Когато всички обичат да я хапват, този тост със сигурност е един от тях, но със сигурност има и нещо друго. Е, да. Много във Враца правиме сърмички. Само, че нашите сърмички не са като сърма с кайма, а се слагаме цяло паржола вътре. И е такава голяма. Много вкусни сърми. Аз много обичам мама да ми ги прави. И хапвате по една-две пържолки във формата на сармами. Да. То е така по-смислено. Да, по-смислено е, по-богато е. Сега ще направим и кафенце. Кафенце, е, как? Добре, като казахме и говорим за този вашия прекрасен северозападен регион, характерен с собствения хубав диалект, ще ни кажеш ли нещо? Имаш ли така изрази, които обичаш с кеф да си използваш от вашия диалект? Еми да, някой път викам, някой път. И също така, освен, например, ако ножа ни е захабен, викаме много нябен тоя нож. И говориме на баце, какво става баце, как си, добре ли върви работата, не върви ли добре. Някоя е дума, която е странна да ни изпита, какво значи? Може ли да изпиташ с някоя странна дума екипа там, да видим на място дали Гала и панелистите ще се справят? Да. Нещо, да им зададем една задачка. Много хубаво. Чакай, сега ще видим. Така. Ще помисли. Помисли. Аз ще погледна сандвичите през това време. Ти мисли? Да. Мислиш ли? Мисла. Деси, няма да ядеш, ще ги донесеш тука. Добре, да нищо, ако не се сеща, здраве да е. Като не се разбира се. Добре, да. ти си мисли, сети ли се нещо? Да, сетих се нещо. Айде, давай тогава, питай ги. Ей, баце, какво прави тама? Ей, баце, какво прави? Последното не чухме. Тама. Тама. Еми, освен да кажем, еди къде си, викаме, ей, това ми е тамате, отиди ми го дай. Ага. Да, разбраха те. Да. Малко се тама не го чуха добре, но разбраха смисъл. Аз чух, че го разбрах смисъл. Да. Еми, добре, хубавия диалект. Предстои ти абитуриентски бал на теб. Да. Как ще ходиш? Вече си имам рокля за бала. Няма да е като на Лейди Гага с някакви паржоли, нали? Нищо, че си обичаш да готвиш. Не. Ама пак ми е такава, като за кухня. Цялата е в пера. Много хубава, блестяща, с камъни. Надолу е цялата в пера. Тук също има пера. Страхотна. В розово. Че защо за кухня? Там в перата какво общо има с кухнята? Еми, защото като коляме кокошката и тя има пера. И кокошка ли можеш да коляш? Да. Кокошка мога да колям. Ти ме разби. Да. Браво на теб. На село един път ме учи и дядо да колям кокошката и аз викам, маме ми е жал да я заколям. Той вика, е как ще ти е жал, после като ядеш не ти е жал. И аз викам, е така е дядо, ти си прав. И от тогава можеш да колеш кокошка. Ми няма лошо, човек трябва да може всичко да прави. Добре, какво обичаш всъщност с твоите приятели да правиш във Враца? Имате ли места, където специално си ходите да се разхождате? Еми да, ходиме на хижата, имаме много хубава велоалея, разхождаме се там. Имаме и дискотека и там ходиме да купонясваме. Абе, готино си е във Враца. Има страшно много забележителности. Имайки предвид, че си много харесвана и успешен готвач, дай Боже да направиш някой ден и свой ресторант, смяташ ли да останеш във Враца, може пък и там да направиш един Hell's Kitchen. Да. Еми, за сега смятам да остана във Враца, запълня там не знам, но мен Враца си ми харесва, там съм родена, там са ми приятелите, всичко ми е там. Казваш, и града е много спокоен също така. Казваш, че искаш да станеш милиардерка, в най-лошия случай милионерка. Е, как ще го постигнеш това? Еми, ще го постигна, как вика шефа, със Самюс Буш. Отивам по ресторантите, обирам отпадъците и почвам да си правя храна от тях. Тук случва ли се понякога да търсиш под напрежение, да вадиш къде е черпака, да объркваш някои страшно други неща? Страшно е, страшно. И моите колеги, както ги казвам, взимам, например, намерила съм си там един нож и го взимам, аз нали не знам, че е негов. И той вика, къде е ножа? И ми вика, Цвети, пак ли ти бе, за какво правиш? Намери си друг твой нож, за какво трябва да взимаш моя, аз сега с какво ще работя? И става нещо страшно. И аз викам, хора, аз не го искам да ви взимам нещата, ама така се налага. Не си. Ти лично какво най-много обичаш да хапваш и така правиш ли си специфични рецепти за теб?
Еми, аз много обичам да хапвам сладко, най-вече палачинки. Аз правя най-хубавите палачинки. Направо страхотни. Чакай, какво толкова има да се прави в една палачинка, то има три неща. Е, три неща има, ама важно как да я направиш. Трябва да е тънка, да е хубава, мека, сочна. Деска, чуваш ли ме? Има и дебели палачинки, където като я дадеш на някой, ще я удари от главата. Искам да ми кажеш, кой е любимеца и от отбора на известните, на звездите? Добре. Кой е любимецът ти от отбора на известните? Това пита Гала. Любимецът ми е Роксана. Не е най-секев. Защо? Ами защото слушам нейни песни, играя на тях и е много готина като човек. Не е хична дута, весела е, забавна. Другите, така, а кой е най-строг? Казахме шеф Ангелов, ами другите, така, кой те напряга най-много тук в кухнята? В кухнята ли? Еми, кой да ме най-напряга? Еми, никой. Защото аз повече викам от тях, така че няма как някой да ми вика на мен. Ми така де, трябва да се чува и твоя глас. Да. Можеш да надвикаш всъщност шеф Ангелов? Много ми е интересно. Еми, на мен ми е много интересно и искам да пробвам, ама мисля, че ще го надвикам, защото мен ми казва, че моят глас се чува чак до Враца. Това е приятно. Аз съм страшна досадница. Отивам при те, почвам да ти говоря, почвам така да те почуквам. Това да го правиш, ако някой готви или по принцип, като искаш да питаш? По принцип, като искам да кажа нещо и викам чуй, чуй и почвам да те бутам, докато ме не чуеш. И всички в къщичката си викат, майко Цвети, моля те се, остави ни на мира, достатъчно, ега ти турмоза. А обаче ти си постигаш целта, нали? Да. Потупваш и слушат те. Да, слушат ме. Само то човек трябва да си изкаже, когато има какво да каже. Абсолютно, така както е. Както биха казали, а Враца няма да ги жалиш, те е пустиняци. По-сигурно съм и това говоря по-силно, те да ме чуят, после да няма да повторям по 100 пъти. Няма да, няма да ги жалиш, както ви казва, те е пустиняци, нали? Да. Да. Абсолютно. Добре, тоста е готов, кафето е готов. Готово. Така започва закуската в Враца. А вечерта как завършва, ми е интересно. С чаша ракика, салатка, мезенце и това е. А то така, като слуша човек, направо му идва да хване и да си тръгне за Враца. Нали? Нали? Аз това викам на другите. Елате, ще ви намеря работа във Враца, си работиме и това е. Е, това е. Много е сладка, много е сладка. Цвети. С родителите. Какво най-много обичате да обсъждате? Слушам те, да. Ами нищо, приключва ни времето, Деска. Най-вече обсъждаме как не е минал деня, добре ли е минал училището, какво съм готвила. И аз почвам да обяснявам така и така. Днеска правихме мляко с ориз, мусака. И така, питам ги как е минало работата и такива неща. Нещата от живота. Еми, приключва ни времето, каза Гала. Да. Хубава закуска си ни направя. Ние ще си седнеме тука, не ще пием кафе, а закуската чудно ще ви я донесем в студиото. А, много добре. Ние кафе ще си имаме тука след малко, така че нямаме нужда от кафе. Закуската можеш да донесеш. Поздрави от всички ни на Цвети. Много натурален човек. Много, много сладък. Северо-запада всички са такива чешити. Харесвам, че се хранат на богато пържола в зелев лист. Ама тя посрещна в семейството си нейния отбор от Hell's Kitchen и точно това бяха направили родителите й. Много е готина, само този тост не знам. Аз, понеже съм имала ваканции там, обикновено в този район закуската е чорба, хубава топла чорба някаква, но може би това е малко по-така. По-модерна история. Да. След мъничко идва тук Елизабет Методиева. С нея няма да обикаляме тук нашите райони българския. Ще отскачаме някъде далеч. Интервю с един известен. Похижи. Махнищеш да кажеш. Много готин, талантлив мъж. Добре, ще кажа само, че е в Дубай. Точно така, защото ще си снима там. Добре, и Криси, не издавай всичко. Нека да си каже Елизабет след малко. Еми, ти па всичко пишеш преди всичко. Горе, кого е? Мисля, че се сети. Тихо.